трябва да се загуби. Умряха ни умните хора, да го знаят как се прави. Ами не си спомням даже кой го направи преди 5 години. Но след това постепенно се развалиха сървъри, нещо изчезна, тук свързаността на тази зала се разхвали, нещо спе така имаше проблеми и всичко потъна забрана това излъчване. Известно време заснемахме, обаче нямаше кой да обработва, защото трябваше да се поразмеряват видеята и всъщност се губеха тези конференции. А сега много успяваме да ги хем ще се заснема, хем ще се излъчва на живо. Понеже никой не знае и не очаква, сигурно много малко хора ще бъдат на живо, но предполагам, че ще успеем да задържим стабилно това състояние и от следващите месеци вече ще успеем. Ами и това, защото това сме го постигнали вече. Че малко хора гледат на живо. Другото нещо, което се случи в последно време е, че подобрихме публикуването на някакви по-адекватни новини на сайта, не просто да разбираме нещо, което всеки знае, че изляза поредната дистрибуция, поредната версия на поредната дистрибуция, което се надявам също да задържим. Това се случва, както очаквате навън, до някъде се случва благодарение на един нов спонсор, на варненска фирма Delta BG. Не го познавам човека, свърза с мен по телефона и беше супер приятен, супер позитивен и доста лесно се разбрахме с него. Ами те са хостинг компания, варненска хостинг компания. И всъщност, да, аз винаги, когато говоря с хора, които срещам извън това, когато обяснявам аз какво прави, какво е линия за българите, обяснявам, че до някъде възможността да имаме интернет в България, който имаме, до някъде се дължи на наличието на хора, които са подготвени и могат да го правят и може би до някъде сме помогнали ние с създаването и поддържането на общност на хора, които разменят информация. Може би си придавам много може да не е така. Аз искам да споделя специално, че именно не е специално това, което в момента да създаваме на не всеки път има възможност в България да речем, така че когато има възможност и си минавам през Димонски ОПГ, това се научавам на това. Сайтът за конференциите не е от най-обновявания сайт, но все пак, когато това го има, и било наистина добре за хората да приносят навън и на желание да ги видят тези неща. Защото някой път за неща, които не стърпи точно пред това, който да занимаваш, получаваш почваш някакъв начин. Така че поне мене ме ползва или ОСПГ и конференция. От друга страна, това, което ще се получи малко такова по-дълго, обаче аз разбирам, че всъщност на сайтите и на новини не може да бием големите портали. Повечето хора в общността разбират, четат на английски или на други езици, така че няма с какво точно да ги да предлагаме нещо уникално извън това, което правим тук. С възможността да се събираме, да се срещаме, да разменяме на живи информация. Разбира се, има и други. Има и нормални там срещи в сряда, които се случват в Кривото, нали сряда вече бях. Има и други конференции, които успяват да стават хора. OpenFest, който е пак събиране на много по-голямо. Това е много по-значимо. Това, което се опитваме да го правим всеки месец, отново втория раздел, да е много готово. Всички успяваме благодарение на него нещо да задвижим около този сайт. Усещането ми е, че горе-долу нещата започват много да се съживят в икономиката, или поне в нашия бранш, и се надявам много да успеем да съживим и спонсориране на сайта с едно или друго, което пише още повече да задвижим. Не само на сайта, но нещата да го правим, защото ние финансираме разни други проекти, които когато хора се обърнат към нас, ние ги финансираме с това, което успеем да ни получим. Другия месец ще се опитаме да направим за хардвер, за процесор хардвер, да се свързва с
22 се води, 22, 23, 24, 25. Това са почивни официални петъки, понеделник. Да, а последната събота е? Последна събота от кое? От април? От април. Ще пишат енергия. Сега ще погледна в календара, гледай за работните дни специално. Не, въпросът е последната събота и дали няма отработване. Ако няма отработване, не, няма тези точно великденските празници не се отработват. 22 няма да се отработват. Ако 22 е петък, така ли? Да. Официален почивен. Да, 29. Така че... Не, няма. 29. 30 ще бъде. Така че... Да, почивен ден. Може би ще успеем да организираме. Добре. Първи век. Здравейте, пак всички. Ще Ляна Шопова съм и ще ви разкажа за един интересен проект, който се казва PSN. Така, питам ви колко от вас са чували за PSN, а колко от вас са чували за FreeBSD. Така, да кажем накратко, FreeBSD е един операционна система, подобно на Linux, open source, безплатно. Разликите няма да се спускам в разликите между Linux и FreeBSD, само че днес PSN е дистрибуция, която е базирана на FreeBSD. 60 много от нещата в PSN и FreeBSD са общи, така че ще засегнем някои от тях. Какво е PSN? Значи, безплатна дистрибуция с отворен код, базирана на FreeBSD, специално направена така, че да е подходяща за инсталиране на маршрутизатори и защитни стени. Тоест, това е и езотен. Така, проектът стартира през 2004 година на базата на Mongo, който е подобно на PSN, пак е дистрибуция базирана на FreeBSD за рутери и фаерволи, но разликата между Mongo и PSN е, че PSN се стремат да са дистрибуция, която е за мисъл големи машини, сървъри и PC-та. Докато Mongo са насочени повече към мобилен пазар. Това е малко устройство с малко памет, слабо тепло и така. Значи PSN има широко приложение, най-честото приложение като защитна стена или рутер за къщи малък офис. Всъщност презентацията се казва как да си направим защитна стена за къщи или за нашия офис. Моята идея беше за къщи или за малкия офис. Това е което аз ще ви разкажа. Тоест на това е Home Office, така е Small Office, Home Office, толкова предполагам се чува термина. Така, много подходяща за защитна стена, за малък машината, евентуално да свърши много добра работа и като рутер в средни мрежи и големи мрежи. Не такива, които обикновено имаме в офисните къщи. Много подходяща също и за wireless access points, особено на обществени места. След това може да се ползва като VPN appliance, за VoIP appliance. Има хора, които ползват PC-та с PSN, за да послушат трафик, който минава през мрежите им. Общо взето намират широко приложение. Така, значи актуалната версия в момента, последната стабилна версия е 1.2.3. Тя е базирана на FreeBSD 7.3, което е преди 2-3 години, може би, много скоро изтича. Така да е смисъл End-of-Life приближава много скоро, след като дадена версия на FreeBSD на операционната система има изтекал End-of-Life, това означава, че тя не се поддържа повече, за нея не излизат security update, security advisory и прочее. Това е проблем за 1.2.3. Значи в момента се подготвя релиз, следващия стабилен релиз той е все още експериментален,
програма, версия, като последната версия, която е излязла там, 2.0 разлив кандидат 1. Но той все още е експериментален, за съжаление. Екипа, който разработва PSN, не казва сега, евентуално чаква да е готов 2.0 официалния релиз, стабилния. Казва, когато е готов. Нали, ако на някой толкова много не трябва стабилна 2.0, може да помогне финансово проекта. Не, по-скоро може да помогне финансово проекта, така че повече хора да намерят време да инвестират, така че да стане по-бързо. В интерес на истината, от това, което аз чувам в форуми, в арти, доста хора вече ползват 2.0 и в продакшн, т.е. на места, където реално трябва да се върши работа, но за сега един от основните проблеми на 2.0 е, че преминаването от 1.2.3 към 2.0 не е безпроблемно. Ще видим малко по-късно евентуално. Това, което на мен ми се случи, когато се пробвах да апгрейдна от 1.2.3 към 2.0, просто трябваше да застрия цялата конфигурация на Firewall, за да може успешно да бутне. Което не е добре, защото... Така, сега, какви възможности има? Първо ще кажа за 1.2.3, след това ще кажа какви са новите неща в 2.0. Така, значи най-важното е защитната стена. Защитната стена FPS. В принцип в FreeBSD има три защитни стени. Едната е FPS от OpenBSD, която е формата, втората е IPSW, която се развива от самия проект FreeBSD. Всъщност IPS в FreeBSD се развива и поддържа от FreeBSD, но проектът е взет от OpenBSD. А третата е IPS, да. Както и да е, в CSS са решили, че CSS пасва най-добре на това, което те искат да постигнат, така че файлова, който се ползва от PSN е PS и съответно има всичките възможности на PS. Значи, за разлика от IPTables в Linux, PS е stateful packet filter. Това означава, че за UDP конектите филтъра, т.е. филтъра пази състоянието на всяка една TCP или UDP конекция. И на базата на фактическа трафик или други трафик. Така, значи може да филтрира по различни параметри в IP-хедър или UDP-хедър, може да се създават ограничения на едновременните конекции, които са установени, които мачват на дадено правило. Избирателно може да се логва, примерно, трафика, който преминава, защото е мачнал на някакво правило или който е блокиран, защото е мачнал на някакво правило. Освен това поддържа fingerprinting на операционната система и с това може да се филтрира и по критерии операционна система. Например, не вярвам на Windows-ите в нашия опит, така че ни давате достъп до интернет. Linux-ите са ок. Освен това, поддържа policy-routing. Едно от техните неща е, че могат да се дефинират псевдоними. Тоест много лесно, дефинирайки псевдоним, да кажем, вътре могат да се включат IP-та на 4-5 хоста, да се дефинира правилно, което е значи, трафика, който идва от този псевдоним, можеш да го пуснеш. Това е направено на Firewall. Примерно, когато трябва да се добави още един хост, просто ще, да кажем, едно от 5-10 правила се правят с този псевдоним, когато трябва на още някой хост, да се добави нов хост в мрежата и на него да му се добавят същите права за достъп, просто ще добавя IP на хоста в псевдонима и оттам нататък всички правила се апдейтват. Така, след това поддържа Transparent Layer 2 филтъринг. Аз колко от вас не се правя добре с английски, понеже аз съм читала много да... Добре, значи няма проблем, когато използвам системите на английски. Така, освен това, нещо, което няма в
следва PS поддържа нормализиране на трафика, например, когато има фрагментирани пакети, той ги реактуализира и цитира. Допълнително, поддържат рутер AlloSBolt да се слагат мака, TTO се оправя. Пакети, които не изглеждат много коректно, филтъра ги поправя, така да кажем. Това е нормализиране на трафика. Освен това, таблицата с състоянието на конекциите може да бъде ограничена или оптимизирана. Няма да видим в подробности тук. Така, PSL поддържи Network Address Translation, така казаното. Освен това, PSN поддържа и redundancy, т.е. могат да се сложат делитита, които играят ролята на firewall, така че хостовете в локалната мрежа да ги виждат като едно. И в момента, в който маска firewall, примерно падне, поради някаква причина не е достъпен за хостовете от локалната мрежа, да може бекапа и да следва да се вземе активната роля на firewall или gateway за локалната мрежа. Това става с един мрежен протокол, който се казва CARP, Common Address Redundancy протокол. Някой от вас чува ли? Еквивалента му е VRRP. VRRP е това, което си ще ползва. Поради някакви ограничения с лиценза мисля. Рестриктната патента на VRRP. Да, нали за това има и CARP, което е горе-долу същото. Значи, по принцип, CARP работи на ниво Ethernet. В смисъл, двата гейтвея, Master и Backup, ползват един и същи IP адрес, с който комуникират с хостовете. И в момента, в който един бекапа че няма връзка към мастера, или пък мастера му каже, че аз гъза, нали, вземи моята роля, в този момент следва почва да повъртва трафика в двете посоки, който идва от локалната мрежа. Това прави как. PSSync, освен това, се ползва за синхронизиране на състоянието на firewall на PS, на Mac. Добре, стейта на firewall, на мастера и на бекапа, така че когато се наложи бекапа да поеме ролята на мастера, нали, той вече знае за състоянието на всички конекции, не трябва да се рестаблишват конекциите от хостовете към някъде навън, за да няма как да падна пакети. Да, от гледна точка на хостовете в локалната мрежа, това става абсолютно прозрачно и те не разбират всъщност, че мастера е. Така че това е много важен фичър. Освен това, PSN съдържа и load balancing, това няма да говоря. И в 1.2.3 има три възможности за VPN, IPsec, OpenVPN и PPP. Освен това, в PSN има и PPPoE, т.е. Publish Point протокол over Ethernet сервер. Така, следене и състояние на системата, това ще видим след малко. Има динамичен DNS, т.е. може да се настрои като Captive портал. Това е много полезно, когато се правят акцес понти за публични места. Мисля такъв, че когато първоначално устройството, което има лагерът устройството, което се опитва да се вържи към интернет, му се показва една страница. Примерно, тук ще ви струва половин час за 5 лева интернета, искате ли да си платите и в момента, в който си плати, вече има достъп. Това е Captive портал, има го в PSN и има DHCP сервер и DHCP relay. Така, много има в 2.0. Поддръжка за грейдив тунели. Освен това, вече се поддържат Quinco VLAN. VLAN, предполагам, повечето знаете какво е. Quinco, това е VLAN в VLAN. LAC интерфейси се поддържат, това са Link Aggregation.
два физически етера, трябва да кажем. Те се дефинират като членове на трънка или на линк агрегейшн, но там нататък операционната система ги вижда като един логически линк. И когато падне един, съответно. Моля? Да. Това е много модерно. Поддържат се 3G модеми, виртуални IP адреси. Значи PSS по принцип ще видим след малко, ще инсталираме PSS 1.2.3 в виртуална машина. Значи след като се инсталира и след като ще западат интерфейсите, оттам нататък цялата конфигурация става през веб браузър, което е много хубаво. Нали, в 1.2.3 web които дефолт е на HTTP. От 2.0 нататък дефолт web които е на HTTP и трябва изрично да си го пуснете на HTTP API. Значи в 2.0 новото също е филтриране на ниво application, т.е. ниво 7. Примерно, ако минава някаква поща, филтриране на база на някакви там ключови думички в писмото или някакви такива неща. Да правя да кажа, че PSS 2.0 е базиран на FreeBSD 8.1, което е отпреди около половин година. Той е сравнително много, има живот още сравнение година и половина-две. Така че ще има security update за него, когато се налага и това важи за PSS 2.0. И част от нещата са нови в PSS 2.0 са новите неща в FreeBSD 8.1, т.е. много по-добър съпорт за много повече wireless мрежови карти. Освен това се съпортват и виртуални access points, т.е. когато имаш една wireless карта, FreeBSD и в PSS можеш да кажеш, че ще направим wireless мрежова карта, като ми прави виртуално AP1, виртуално AP2, виртуално AP3, различните трети са и още вече. Това е на картите, които го поддържат, разбира се, които в момента са само телските. Но има хора, на които им харесва и които го ползват. Добавяме нов тип VPN. В PSS 2.1 вече имаме 4 възможности за VPN. Освен това има добавено управление на сертификати през Web GUI, което е много важно, защото другия вариант е, особено когато ползваш OpenVPN, аз ще покажа малко по-късно, в едно две трябва да си генерираш сертификатите на ръка и отнема време да се подскара цялото нещо. Много готиното в 2.0, за което аз страшно много чакам 2.0 е, че имаш управление на потребители. Тоест, освен дефолт потребителя в едно сетри, който е админ, тук можеш да дефинираш различни групи, различни потребители и на съответните потребители да им даваш различни права. Например, да кажем, че техниците в фирмата не трябва да могат да конфигурират firewall, обаче все пак трябва да могат да виждат някакви статистики, състоянието на интерфейсите и прочее. В такъв случай дефинираш нов потребител с тях и му даваш права само за определени сайти, такава определени страници от web-бурито. И това са, да кажем, само статус страниците. Като съответно управлението на потребителите може да става по три начина. Или локалната база данни, или през LDAP аутентикация, или през радио. Вече кой каквото си хареса. Така има, всъщност, технология на промените в конфигурацията го има и в 1.2.3, но в 2.0 казва, че е по-добро. Подобрение. Така, значи, това, което разказвам и тук, какво има в PSS, е това, което получавате веднага след като сте го инсталирали, без да има нужда да се слага допълнително пакет. Значи, освен всички тези неща, самият PSS поддържа и инсталирането на third-party пакети.
Така, значи, тук има два таба. Едното е инсталираните пакети, а другото е наличните пакети, които могат да се инсталират. Това между другото е PSN2. Сготвих една виртуална машина, но готова с всичките неща, които ще видим днес инсталиране, защото иначе да инсталираме на място ще отнема много време. Тоест, взето в наличните пакети. Значи, виртуалната машина няма да свързват с PSN.com, там се съдържа информацията за налични пакети. Някакъв пример после. Така информативно за какви third party пакети става да бъде. Кажи ми това, което е. Може пък да нещо да стана такава, че тя не така бъде да си го бутна. Основната мрежа не се даде. Според мен е така много да се всичките присъства. Да. Места стана нещо. Взел си